Опитвам се да настигна мушичка. Пухче! Къде сме сега? В Холандия. Много готини бутуши. Холандия, къде точно? Де си покажи обиците. Много са готинки. Я да видим мизерията. Мизерни хъните, чакащи за трамвай. Маршрутка душегубка. Там хората се трупат по 50 в нея. И мушичка най-усмихнатото същество на света. Сега с кой ще имаме среща, мушичко? Каро, мушичко. Само да има късмет да го чакаме. Много яки бутушки, бе. Е така ще обърна. Много яко, бе. Чантата е страхотна. Виж се само, бе. Стига снимал. Сега ще го видим и Чичо Гаро. Снимай Гаро и стилото. Добре. Снимай Ерки. No. There is a shit people in front of me. Снимай се и себе си. Не. Виж църквата. Това съм аз. Виж църква има там. Тая църква я снимах вече. Цвета недела. Къде беше? Храма е там. Ето ме и мене пак. Виж ме къв съм обраснал, не съм се бръснал. Зелено, сега гледай какво става. Айде сега, бой. Види. Блъскай се, Пухчо. Снимаш ли, бе? Бой. Щупи на някои зъбите. Мушичка пресекло е успешно, бе. Ево, виж само как никой не се бута. Мечка. Хепи грил. Където няма отидем никога. Ходих един път, ама вече не ми хареса. Но Пухчето с най-хубавите обици и най-хубавата усмивка винаги ми харесва. Студено ми. Студено? Да, виж ме. Много готини якенци. Много готини обувчици. Всичко е много готино. Какво ще си купиш? Всичко тревичко. Тук са поповете се учат. Напеят амено. Ето го един бъдещ поп. Димеле! Искам да изпея една песен. Това беше пара-пара-пара-па-поли, пара-полис, пара-па-па-па-поли. Ето сега. Ти ме снимай от Икебана, новия клип на... Танца, плюс танца. От Икебана дървесата ги боли, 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 от Икебана дървесата ги боли. От Икебана дървесата ги боли, кланчето. От Икебана дървесата ги боли. И сега Пухчо с пара-пополи. Пара-па-па-па-по-по, пара-па-по-полис, пара-па-па... Не знам как. Айде сега, Габо, той ще ни изпее от Икебана. Не, да, ти спее нещо сега. Добре, айде. Айде, де. Тик-ток on the clock. Не мога пея. Добре, аз. Бъди парди, don't stop. Ау. Айде, шпаб. Цветя, искаш ли цветя? Розичка. Не щеш розичка? Добре, няма розичка. Това е съдебната палата.
Тук съдат такива лоши хора като тебе. И карат от затвора. Защото си лош понякога, лошо. Ето вижте го сега е добричко, ами не, че понякога е лошичко. Ето сега с лапички иска да ме издраска. От икебана дървесата ги боли, от икебана дървесата. Ей ги лъвовете. Ето лъв, казал съм ти за грешните крака, дето е стъпил. Да бе, много пози бе, равновесие бе. Чакай да го снимам все пак. То лъв верно, ако наистина стъпи и пада. Чакай Чичо Гава да го видим дали е дошъл вече. Нема го Чичо Гава. Да го търсиме. Кристияни! Не бе, Гал. Габри. Ето го младеже, не е той. Не, той е много космат. Това е някакъв скитник. Няма, ето го и втория лъв, той е стъпил нормално. Не е толкова пиян. Ой, тук ли е Гал в съда? Не знам. Би трябвало да е тук. А това не е Гаро. Това не е и Кристиян. Това не е и другия Кристиян. Това не е Ицо. Това е Пухчо. Виж лъвчето бе. Някое лъвче. Това с българското знаме даже. Да, виж и лъвчето. За авторитет с българското знаме. Иначе е красиво градче София. Да бе. Бива го за град. Да, ще видим вратите по-отблизо. Метални красавици. Направо са ги бърнари от всекъде. Айде, Габо, ето го е. Айде да го посрещнем. Ей го там. Нека видим пак куция лъв. Пара-пара-па-па-па-па-по-поди. Не го видя? Не е това. Пара-пара-пара-па-па-па-поди. Айде. И чакаме още малко и гасане. Да гасане клипо.